Здравейте! Аз съм Соня Култоклиева. Аз съм журналистка по образование, репортерка по призвание и пътешественичка по дух. Нямам големи постижения, нямам малки победи. Аз съм просто Соня Култоклиева. Бях първата българка, допусната да снима в империята на Microsoft. Когато се срещнах в Редмънд с Бил Гейтс, тогава той беше най-богатия човек в света, и се обърнах към него с господин Гейтс. Той ми каза: "О, господин Гейтс е баща ми." Аз съм просто Бил. Само аз и Мадона сме единствените две блондинки, допуснати да снимат президентския дворец Каса Росада в Буенос Айрес. Много бях нещастна, че не можах да гледам преди 2 лета Джет Лоу в ролята на Хамлет. Но пък късмет, на излизане от едно представление, спрях го, той беше адски уморен и каза: "Остави интервютата, я ела да пием по една бира." Един ден във Виена налетях да интервюирам Хенри Кисинджер. Той каза: "Коя сте вие?" Аз му казах: "Аз съм българска журналистка." "И всички ли българки сте толкова хубави и напористи, че вие коя друга българка познавате?" Той каза: "Надежда Михайлова." Преди юнаси по света, за да станеш звезда, трябваше да бъдеш човек с постижение. Ето като Стефка Костадинова. 25 години никой не успя да пребори нейният рекорд. Сега е достатъчно само да си пуснеш порно клипче в YouTube или да се съблечеш гола в някоя дискотека. България е пълно звездобройци. В света също. Но вече не е достатъчно да си само звезда. Помните ли кой го каза? Юсейн Болт. I am a legend. Не търся нарочно конфликти, но ако ме настъпи някой, аз съм родена биткаджийка. Родена съм без гена на слагачеството. Така че внимателно с мен. Влизам в къщата на Big Brother като победителка, защото водя 1-0 на себе си. Аз до сега бях от другата страна на бариерата. Критикувах безпощадно, разголвах хората, обиждах ги, поставя ги във ъгъл. Сега аз ще бъда там, пред скенера, ще ме виждат всички, аз дори няма да знам какво говорят за мен. Аз дори няма да мога да се защитя. Да видим дали ще издържа.